Дори по мен да полудееш. Ще можеш ли в мене да се влюбиш? Дори по мен да полудееш. Без мен в нощите дали се будиш? Как без мен ще остарееш? С мене всичко ще забравиш, безброй жени и земен грях. Каквото в живота си да правиш, за мен ще мислиш, пак и пак. Да бях за тебе непозната, бих те оставила в твоя ад. За жалост, от дете познавам грешките ти, твоята беда. Неизбежно таз агония е бавна, защо душата ти не ще ме разбере? Дали ще бъдеш мое щастие или заляз, буря и море? Написа и прочети за вас с много респект Лили Алексова.